Здравейте! Темата, по която ще беседваме днес, е рубеола. Рубеолата е инфекциозно заболяване, причинено от рубеолен вирус. Обикновено протича леко, с бързопреходен обрив, засягане на периферните лимфни възли, леки интоксикационни синдроми. Тя обаче е особено опасна за неродените бебета при заболяване или контакт на бременната жена, с рубеола в първите 20 гестационни седмици от бременността. Тогава се наблюдават тежки увреждания на плода, ембрио и фетопати. Ако бременна жена се зарази от рубеолна инфекция, съществува 80% от риск за плода да развие вроден рубеолен синдром с глухота, слепота, сърдечни увреждания, малки размери на мозъка или други умствени увреждания. Освен това, по време на инфектиране с вируса на рубеола, през бременността съществува и много висок риск от спонтанен аборт. Рубеолният вирус принадлежи към семейство тогавируси, а род рубивирус. Той е малък сферичен РНК съдържащ вирус, единствен представител от рода си и няма общи антигени с други вируси. Рубеолният вирус навлиза през лигавицата на горните дихателни пътища. Заболяването се предава по въздушно-капков път. По лимфен път и кръвен вируса достига до лимфните възли, където се размножава. Около 10 дни след инфектирането вируса отново попада в кръвта, чрез която се разпространява в много тъкани и органи, включително засяга и плацентата. Пикът на разпространяване на рубеолния вирус е около 15-16 ден от заболяването и се последва от развитие на обрив. Промените в организма при рубеола се дължат от една страна на директно увреждащо действие на вируса и на циркулиращите имунни комплекси. Единствено човек боледува от рубеола и само той може да бъде източник на заболяването. Механизмът, както казахме, е въздушно-капков, чрез носни и гърлени секрети. Рубеолният вирус се излъчва от края на инкубационния период до изчезването на обрива или 5 дни преди и 5 дни след появата на обрива е вирусното излъчване. Твърде често при децата и при възрастните рубеолната инфекция протича безсимптомно. Дори до 50% от децата боледуват асимптомно и изграждат имунитет. До една годишна възраст децата са предпазени чрез пасивно предадените, чрез плацентата и в майчината кърма, готови антитела. Преди въвеждане на имунизацията, рубеолата се разпространява в света епидемично, главно в пролетния сезон, като през 6-8 години е имало пандемии. Последната голяма пандемия е 62-64 година при заболели 12,5 милиона души и повече от 30 000 деца, родени с рубеолен синдром. Инфектирането на плода започва от майката, вертикално предаване от майката в първите месеци на бременността. А родените с вроден рубеолен синдром деца пък са потенциален резервуар на рубеолния вирус, тъй като той се разпространява в тъканите и се излъчва от организма до едногодишната им възраст. Преболедувалите от рубеола лица придобиват траен имунитет. В организма им се доказват вирусни неутрализиращи, комплементно свързващи антитела, които осигуряват добър защитен протективен ефект. Високите нива на имуноглобулин G говорят за добър защитен ефект, добър имунитет срещу рубеол. А клетъчно медиирания имунитет осигурява постоянен имунитет до края на живота. Инкубационният период от заразяването до първите прояви на бременността е 2 до 3 седмици, 21 дни. Първите симптоми се появяват 2-3 дни преди проявата на обрива, те са леки обаче. Наподобяват грип, субфебрилна температура, отпадналост, бедапетити, лека хрема, кашлица, лек фарингит, конюнктивит. Главните симптоми при рубеола са лимфаденопатия. Това е възпаление и главно подуване на лимфните възли и обрив. Първо се оголемяват затушните
и задношийните лимфни възли. Това е така наречения патогнемоничен рубеола, симптом на Теодор. Често се, след това се заразя, се ангажират и лимфните възли по цялото тяло. Те обаче се увеличават с големина на грахово и царевично зърно. Те са с меко еластична консистенция, не са сраснали помежду си или кожата в никакъв случай не са болезнени и не нагнояват. Често може да имаме увеличение на слезката и на черния дроб, хепатоспленомегалия. Обривът при рубела се появява 1 до 5 дни след края на инкубационният период. Обхваща Той се предшества предимно от малки червеникави петънца по мекото небце на гърлото. Характерният обрив се появява на втория-третия ден, както казахме, първо за ушите, после по челото, по лицето, по носа, по бузите и се разпространява по тялото, като засяга предимно външната повърхност на крайниците. Кожните изменения са мънички петънца, много малки в размер 2 до 4 мм, които не се сливат помежду си и е важно, че обривът е разположен върху непроменена кожа. Бързо преходен е обрива, задържа се 2 до 4 дни, след това избледнява, изчезва без всякаква пигментация или залющване. Лимфните възли също намаляват постепенно размерите си, но изчезват по-късно, малко по-късно в сравнение с обрива. Увеличавайки се преди него, те понякога могат да бъдат единствена проява на болестта. Заболяването от рубеола при децата има благоприятен изход и оздравява за 3-4 дни. Разбира се, в зависимост от състоянието на имунната защита на детето, може да има да бъдат регистрирани, макар и редки осложнения при рубеола, като артрии, артралгии, намаление на тромбоцитите, анемии и, разбира се, поражение на централната нервна система, менингити, енцефалити, но прогнозата на осложненията е добра при рубеола, разбира се, с изключение на рубеолния енцефалит. Тежко е засягането на неродените бебета. А при вътреутробно заразяване в първите месеци на бременността се води до нарушение на ембриогенезата на плода и развитие на малформация, а също така до смърт и спонтанен аборт. Вроденият рубеолен синдром протича по следният начин. Рубеолният вирус от съдовете на плацентата на бременната жена, като коварното тук преминава в плода. А коварното тук е, че независимо от това дали бременната има изявено заболяване или протича безсимптомно, при контакт с рубеола плодът се засяга. Колкото по-рано в хода на бременността настъпи заразяването на бременната, толкова по-голям е риска от вродени аномалии при новороден. Най-тежки и засягащи много органи са увредите в първите 8 гестационни седмици. Рубеолният вирус въвежда и пряко, и по имунни механизми плода. Той остава през цялата бременност и най-рано детето, родено с рубеола, се излъчва една, а понякога и 2 години след раждането. Така най-доброто клинично описание на вродената рубеола се изразява с триадата на Грег, което са задължителни синдроми, катаракта, това е увреждане на очната леща, водещо до слепота, сърдечни пороци и глухота, най-често съчетани с ниско, екстремно ниско тегло при раждане на новороденото. Дефектите могат, разбира се, да бъдат и временни, които могат да изчезнат, те нямат прогностично значение, но то е много рядко. Постоянните дефекти са дефектите, причинени от рубеолния вирус на плода, свързани, засягащи неговата органогенез. Най-често при вродената рубеола това е глухотата, която е най-често двустранна. Катаракта и ретинопатия. Уврежданията на очите също са най-често двустранни. Увреди на централната нервна система с енцефалит, умствена изостаналост, спастични парези, ниско тегло, понякога екстремно ниско при раждането, микроцефалия, това е малък размер на главата при раждане. Сърдечно-съдови дефекти, най-често персистиращ артериален канал,
белодробна клапна стеноза, много често нисък брой на еритроцити, което е тежък анемичен синдром, и тромбоцитопения, нисък брой на тромбоцитите в кръвта, увеличение на далака и черния дроб. Освен постоянни при вродени рубеолен синдром, има и прогресиращи симптоми, които включват и засягане на ендокринните жлези, ендокринопатии, дефицит на растежен хормон, инсулинозависим диабет, тиреоидит, очни и централно-нервни поражения. Симптоматиката при вродената рубеола зависи от срока, в който е засегнат плода. Ако стане до 16-та гестационна седмица, детето е най-често с вродена глаукома, катаракта и сърдечни малформации. При по-късно, след 16-та, 20-та гестационна седмица, детето може клинически да се роди здраво, но в последствие да развие захарен диабет, хипо- или хипертиреоидизъм, субакутен склерозиращ спанен цефалит, като прекарана вродена рубеолна инфекция. Децата след раждането страдат от анемия, нисък брой на тромбоцити, който засяга кръвосъсирването, както и остеопороза, която има специфичен рентгенологичен образ с линеарна на метафизите на дългите кости.